Здравейте на всички, това е каналът Conscious You. За днес съм подготвила една дълбока релаксация йога нидра по системата на Свами Сатянанда. Заемете позата Шавасана. Краката са близо един до друг, без да се допират. Ръцете са отстрани на тялото, с дланите нагоре. Главата е в една линия с тялото, а очите и устата са нежно затворени. Убедете се, че тялото лежи удобно на пода. Опитайте се да останете абсолютно неподвижни през цялото време. Ако ви се наложи да се раздвижите, направете го с минимални движения и с пълно осъзнаване. Мислено си повторете: аз ще практикувам йога нидра. Осъзнайте положението на тялото, което лежи на пода. Самия под, ъглите, стените, тавана. Осъзнайте цялата стая. Вашето положение в тази стая. Мислено си представете предметите около вас. На какво разстояние се намират. Насочете вниманието си към звуците. Ако вниманието ви се губи, върнете го отново към тези звуци. Насочете вниманието си към двете ноздри. Осъзнавайте всяко вдишване и всяко издишване. Допирът на въздуха до ноздрите. Осъзнайте въздухът, който вдишвате и издишвате. Естественият ритъм на вдишване и издишване, без да го променяте. Сега е моментът, в който да повторите своята санкалпа. Санкалпата е кратко положително утвърждение в сегашно време, единствено число. Ако все още не сте избрали санкалпа, може да го направите в този момент. Повторете на ум санкалпата 3 пъти с пълна вяра и убеденост. Ще назовавам отделни части от вашето тяло. Мислено ги повтаряйте с мен. Не се концентрирайте прекалено много, само следвайте ритъма на изброяване. Насочете се към дясната страна на тялото. Палецът на дясната ръка. Втори пръст, трети, четвърти, пети. Пръстите на ръката и палецът заедно. Дланта, гърба на дланта, китка, долната част на ръката, лакът, горната част на ръката, рамо, подмишница, дясната част на гърдите, дясната част на кръста, бедро, коляно,
подбедрица, прасец, глезен, пета, свод на крака, палецът на десния крак, втори пръст, трети, четвърти, пети. Пръстите на крака и палецът заедно. Осъзнайте цялата дясна част на тялото. Насочете вниманието си към лявата страна на тялото. Палецът на лявата ръка, втори пръст, трети, четвърти, пети. Пръстите на ръката и палецът заедно. Дланта, гърба на дланта, китка, долната част на ръката, лакът, горната част на ръката, рамо, подмишница, лявата част на гърдите, лявата част на кръста, бедро, коляно, подбедрица, прасец, глезен, пета, свод на крака, палецът на левия крак, втори пръст, трети, четвърти, пети. Пръстите на крака и палецът заедно. Осъзнайте цялата лява част на тялото. Осъзнайте цялата задна част на тялото. Петите, пръстите, задната част на краката, гърба, гръбнака, раменете, врата, задната част на главата, цялата задна част на тялото. Осъзнайте цялата предна част на тялото, върхът на главата, лицето, шията, гърдите, стомаха, корема, цялата предна част на тялото. Осъзнайте целият десен крак, целият ляв крак, двата крака едновременно, цялата дясна ръка, цялата лява ръка, двете ръце едновременно, гърба, главата. Насочете вниманието си към естествения дъх. Осъзнавайте, че дишате бавно и спокойно. Сега се концентрирайте върху потока на дъха между пъпа и гърлото. Почувствайте движението на дъха по този канал. Така сякаш при вдишване въздухът се повдига от пъпа към гърлото. При издишване от гърлото към пъпа. Поддържайте това осъзнаване. При вдишване от пъпа към гърлото, при издишване от гърлото към пъпа. Сякаш дъхът се движи по този невидим канал.
Сега оставете тази визуализация и се върнете към естественото дишане. Осъзнайте пространството чета каша. Това е вътрешното пространство, което се намира зад челото. Развийте осъзнаването си за това пространство. Наблюдавайте го така, сякаш гледате филм. Представете си как вървите по пустинен път в горещ ден. Отстрани на пътя има висока стена, а в нея малка врата. Минавате през нея и вътре откривате градина с пеещи птици и красиви цветя. Прохладни сенчести дървета. Разглеждате градината и стигате до един кладенец с пеперуди, танцуващи над него. Погледнете вътре в кладенецът. Цилиндричен тунел, стигащ до черна тъмнина. Спираловидна стълба се вие надолу по стените на кладенеца. Започнете да слизате по тези стълби. Погледнете нагоре и вижте кръга от светлина в отвора на кладенеца. Слизате все по-надолу и по-надолу. Най-долу мъждука светлина. Достигате до дъното, изтичвате през тунел и излизате на златист плаж. Това е един златист плаж на брега на безкрайния океан. Океанът от покой и блаженство. Върху вълните нежно се полюшва голям бял лотосов цвят. Върху цвета лежи бебе. Това бебе сте вие. Почувствайте се като това бебе, полюшвано нежно върху водите на безкрайният океан. Продължете това преживяване като бебе и усетете как звука Ом се разпростира над безкрайният океан. Чуйте вибрацията на звукът Ом. Сега върнете вниманието си към междувеждието.
Оставете тази визуализация и се върнете в пространството Чедакаша. Вгледайте се внимателно в това вътрешно пространство. Може да се появят звуци, шарки, цветове. Оставете ги да отминават. Само ги наблюдавайте. Сега е моментът, в който отново да повторите своята санкалпа. Положителното утвърждение, което повторихте в началото на практиката. Отново повторете санкалпата 3 пъти с вяра и убеденост. Сега осъзнайте дишането си. Дъхът, преминаващ през ноздрите. Разширете осъзнаването на дъха до всяка част на тялото. Осъзнайте допирните точки между тялото и пода. Допирните точки между главата и пода, ръцете и пода, краката и пода. Осъзнайте цялото тяло, лежащо на пода. Средата, която ви заобикаля. Стаята, в която се намирате. Практиката Йога Нидра приключи. Благодаря ви, че отново бяхме заедно и до скоро!